Развитие на ситуацията между вас. Започнете да мислите за ситуация, която ви е важна в момента, без значение дали ви тревожи или просто искате да разберете изхода, защото това е общо четене. Нека да видим, докато аз разбърквам картите, започнете да си мислите за дадена ваша ситуация. Какъв ще е изхода от тази ситуация? Да видим. А за тези, които ме питат за рубина, сложих си го, това са последните 10 гривни от този модел. Да знаете, че се изчерпа. Иначе от бургунди перлите с граната имаме все още. Няма такава красота. Побързайте за 8 март да могат да пристигнат на време. Но колието рубин се изчерпа. Да знаете, от този модел колиета нямаме. И съм си сложила защитната гривна от черен шпинел с Сваровски също. И естествено качествени, уникално красиви закопчалки, висок клас изработка на камъни Сваровски, естествени камъни, рубини. Знаете, задължително е тая година, 2026, рубина на 17 февруари. Влизаме в годината на огнения кон, така че всеки трябва да носи рубин. Аз съм готова за 8 март. Само тук едно перлено колие ще си сложа от тези перли и съм готова. Да видим ситуацията и какъв ще е изходът от вашата ситуация. Някой много силно ви желае. Направо се е обсебил от вас. Или вие желаете някой. Обръщайте ролите. Възможно е да е земен знак или да луната му да е в земен знак или асцендента. Но много ви мисли този човек, непрекъснато 24/7 ви мисли. Може би и той търси изход от тази ситуация. Егото му е наранено по някакъв начин и казва, тя ме направи на глупак. Какво толкова е станало? Да видим какъв ще е изхода от тази ситуация. Телец, Дева, Козирог, жена дойде тук. Жена в... Вижте в каква самодостатъчна енергия е тази жена. Вижте колко е доволна от себе си. Вижте колко добре се справя с живота си. Държи тук една паричка. Виждате ли? Точно самодостатъчна е правилната дума. Илюзиите на някой за семейство сякаш са разбити. Вижте семейната карта, която обаче тук под формата на десятка чаши бих казала, че излиза обърната. Бих казала, че нещо определено тази жена е жена, която в момента няма нужното семейство. Не и се получават нещата, сякаш тук семейните дела. Добре, да видим какъв е изхода, защото погледнете, двама души дойдоха и въздушен знак между другото дойде. Човек, който, вижте го тук с този мотор, обича непрекъснато на някакви по пътищата и така нататък, няма да го коментирам, но сякаш тези хора са си самодостатъчни сами, сякаш те, дали мъжа, дали жената, но сякаш усещам, че повече жената търси себе си, отделила се, усамотила се и да, това, което разказва тази жена е, че е преживяла някакво предателство, което я кара да се затваря, да се отдръпва и да слага прегради, да не допуска хора до себе си. Да. Изхода от ситуацията е нов човек, нов мъж. Този, който я е наранил, си заминава или въобще тя му обръща гръб, няма да се занимава с него. Риби, Рак, Скорпион, воден знак, не е задължително да е тая зодията, но това е човек, който умее да дава любов. Това е като темперамент много спокоен човек. Може би той ще се умее отново да й отвори сърцето след това предателство, което е... не мога да продължа. Тук ми стегна гласа.
Явно тая жена все още така изпитва някаква болка, но този човек, който й се дава, ще сбъдне всичките й желания и очаквания и ще може да я предразположи и да й отвори отново сърцето. Абсолютно! Вижте коя карта любовниците! Ще бъде... тази жена, понеже отказва да бъде в небалансирана връзка, където няма баланс между даване и получаване, отказва. Тоест, Вселената в момента я тества и ако тя не се поддаде на изкушението, вижте кой идва. Правилният, а за нея човек идва. Ох, сродната й душа. Завършвам с тая карта шестица чаши и голям аркан, колелото на съдбата. Прекрасен разклад. Пожелавам повече хора да попаднат на този разклад, защото винаги, когато Таро ми показва толкова позитивна енергия, аз искам някак си да заразя с тази енергия повече хора. Спирам до тук. Уникална енергия. Виждате ли какво идва? Дава ви се, затворили сте се, но просто ще се намери вашия правилният човек, с който ще може да се отворите отново сърцето и душата и да се доверите и да създадете пълноценни отношения. Възможно е да е и човек, който вече познавате, защото шестица чаша е и картата на стар приятел или човек, когото е от вашето минало, с когото нещо сте изживяли. При общите четения не искам да конкретизирам точно какъв е човека, защото различни енергии хваща Таро, така че се вземете само това, което се отнася за вас.